Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Добро утро на 5 януари. Вие сте с първата за деня емисия по света и у нас. Аз съм Ангел Бончев. Европейските лидери се сбогуват Жак Делор. Той почина на 27 декември на 98 годишна възраст. Делор бе начело на Европейската комисия от 1985 година до 1995 и един от архитектите на Обединена Европа. В основата на това бе и създаването на единния пазар, подписването на шенгенските договори, единния европейски акт, програмата за студентски обмен Еразъм, реформата на общата селскостопанска политика, създаването на Европейския икономически и валутен съюз, който доведе до появата и на еврото. Премиерът Николай Денков ще участва в пощалната церемония, в която Франция и Европа ще отдадат последна почет на бащата на еврото. Церемонията ще се състои в мемориалния комплекс Дом на инвалидите в Париж. Израелският министър-председател Бенямин Нетаняху се срещна с американския дипломатически пратеник Амос Хохстийн. Той е в Израел, за да работи за успокояване на напрежението в региона. Държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен също замина на обиколка в Близкия изток, четвъртата след атаките на Хамас срещу Израел на 7 октомври миналата година. Визитата включва срещи в Израел и Западния бряг, както и Йордания, Катар, Обединените арабски емирства, Саудитска Арабия и Египет. Блинкен ще направи две спирки в Турция и Гърция. Същевременно Израелското министерство на отбраната представи планове за нова фаза на войната в Газа. Операциите ще включват штурмове и обиски, разрушаване на тунели, въздушни и наземни удари, както и акции на специалните части. Ще продължи преследването на лидери на Хамас, се посочва в изявление на министерството. Най-малко 26 души с леки наранявания при сблъсък и дерелиране на два влака на метрото в Нью-Йорк, три линии от внушителната мрежа на един от най-старите метрополитени в света бяха спрени. Квартал Горен Уест Сайд в Манхатън беше напълно отцепен от пожарната, полицията и линейки. В единия влак е имало пътници, а другия бил празен и е спрял на един коловоз. Метрото в Нью-Йорк е в много лошо състояние, но катастрофите и произшествията там са редки. Нямаше нищо за гледане. Изведнъж светлините започнаха да примигват. Стояхме в тунела около 20 минути. След това съобщиха, че някой е натиснал аварийните спирачки и не можем да се движим. Вратите на нашия влак бяха блокирани и трябваше да ги отварят ръч. Всички се изплашиха, деца пищяха вътре, хората се опитваха да се свържат с 911. Аз бях една от тези, които успяха да оставят съобщение. Трябваше да чакаме, докато дойдат да отворят вратите и да излезем. Най-големият круизен кораб в света акостира в Пуерто Рико след 9-дневно пътуване от Испания. В момента на кораба се извършват последни проверки и приготовление преди дебютното му тръгване, търговско пътуване на 27 януари. Първото му пътуване започва в Майами и ще продължи през Карибския басейн, включително Бахамите, Мексико и Хондурас. Луксозният кораб тежи 250 800 тона, разполага с най-големия аквапарк в света и побира близо 10 000 души. Носителният кораб е 5 пъти по-голям от легендарния Титаник. Шейнизоната на хижа Алеко отваря врати и пистата ще работи от петък до неделя през цялата зима при подходящи метеоусловия. Зоната до хижа Алеко на Витоша вече е с достатъчно сняг и е обработена. В останалите дни пистата също ще може да се ползва, но без предпазни мрежи и обслужващ персонал. Сега Христина ще ни припомни какво можем да очакваме в минутите на денят започва днес. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.